През нощта не съм усетил кога е тръгнал. Измъкна се бесшумно, когато го настигнах. Вървеше решително и бързо. Каза ми само: а, ти си тук. И ме хвана за реката. Но още се измъчваше. Сбърка, че дойде, ще ти бъде тежко. Ще изглеждам мъртъв, но няма да е вярно. Аз мълчах. Разбираш ли, много е далече. Не мога да взема това тяло, много е тежко. Аз мълчах. Но то ще бъде като стара изоставена черупка. В старите черупки няма нищо тъжно. Аз мълчах. Той малко се обесърчи, но направи още едно усилие. Аз също ще гледам звездите. Всички звезди ще бъдат кладенци с ръждясалче кръг. Всички звезди ще ми дават вода. Сега и той млъкна. А защото плачеш? Тук е. Остави ме да направя сам една крачка. Седнах, защото не можех вече да стоя на крака. Той каза: е, това е всичко. Само една жълта мълния до глезена му и нищо повече. За миг остана неподвижен, не извика. Падна бавно, както пада дърво. Нямаше дори шум заради пясък. Вярно, плодът е спасен. Защото след срещата с детето в себе си, си спомнил онова, което може да се види с сърцето. Сега обаче той вече трудно понася неткъдността, а фалшивите представи, които я крият. И може да се подозира, че няколко години по-късно сам насочва самолет си надолу и се разбива и така се спасява за втори път. Малкият принц може да бъде четен и като предсмъртно писмо на Екзюпери, резултат от събудилата се в него суицидалност след срещата с детето. За нещо подобно пише и Селинджер в разказа си «Идеален ден за лов на рибка бананка» за ветерана от Втората световна война Сеймур Глас, който в същия този идеален ден след срещата си с малката Сибил се самоубива заради еснафцията на тъща си, жена си и всички възрастни. Суицидалността на Сеймур, както и тази на Екзюпери, освен метафизически, е исторически предизвикана. След толкова много смърт, безмислена, по фронтовите и лагерите на войната, губиш воля да се потиляваш, сякаш нямаш право да останеш жив, а и дори да останеш, си загубил вътрешната си автоутопия. Станал си изгубено поколение. То се появява след Първата световна война в литературата и на него принадлежат големите американски писатели Хемингуей и Фицджералд, които емигрират от щатите в Франция, за да търсят спасение от себе си. Едва ли го намира, след като и двамата, рано или късно и пряко или космено, се самоубиват. Екзюпери сякаш създава Малкият принц между 1941 и 1943 година, за да предотврати появата на следващото изгубено поколение след следващата война. Той отново обръща фигурата и емигрира от Франция в Щатите, за да напише книжка, която да върне вътрешната автоутопия на човека, преди да се отказва напълно от нея и да свърши като си има глас. Малкият принц оспорва популярната максима, родена от ужаса на Освенцим или Холокост, че при толкова много смърт не е време за поезия. Написан точно по това време, той настоява, че е точно време за поезия. А и за смърт, но не насилствена, а пожелана. И че те нерядко се едно и също. Затова авторът има право да постъпи като своя герой, дошъл и отишъл се от земята заради любовта си към цвет. Малкият принц по нищо не прилича на алчната лолита. И твърде малко прилича на безличната Сибил, която Сеймур среща след пясъците, но не на пустината, а на един хотелски плаж. Всъщност, това въобще не е книга за смъртта, а за любовта, които отново се оказват едно и също. Защото за да постигнеш любовта си, трябва да се жертваш за нея,
както малкият принц постъпва заради своята роза. Иначе флюмените са обречени да се разминават, оплетени в ревности капризи, които са и отношенията между Екзюпери и неговата роза, както той нарича съпругата си Консуело. Поне докато е написан малкият принц, който може да се чете и като любовно писмо към нея, защото там са думите, с които опитомява, преди да изчезне завинаги от живота й, както и самият малък принц изчезва от неговия. А защо това да не е и паметта на благородническата кръв на Дюсен Екзюпери? Задължителният жест на рицаря към дамата на неговото сърце, към розата, за което той загива в необявен дуел в залеза на аристокрацията. С Богом, каза малкият принц. С Богом, отвърна лисицата. Ето моята тайна, много е проста. Истински се вижда само със сърцето. Същественото е невидимо за очите. Същественото е невидимо за очите, повтори малкият принц, за да го запомни. Времето, което си изгубил за твоята роза, не прави толкова важно. Времето, което съм изгубил за моята роза, каза малкият принц, за да го запомни. Хората са забравили тази истина, рече лисицата. Но ти не трябва да я забравяш. Ти ставаш завинаги отговорен за това, което си опитомил. Ти си отговорен за твоята роза. Аз съм отговорен за моята роза. Повтори малкият принц, за да го запомни. Аз срещнах моята роза 33 години, след като се бях научил да чета и да пиша. И на възрастта, почти, на която Екзюпери пише малкият принц. Тя самата не беше кой знае колко по-млада от мен и затова я поканих да изживем заедно втората половина на живота ми. Съгласи се, само ако не е сред възрастни, независимо от възрастта им. Загледнах в цвета на косите, съвсем като този на лисицата в малкият принц, си позволих да редактирам една мисъл на френския философ Ролан Барт, която до тогава ми се струваше съвсем достатъчно. Той казва, всичко е език, само смъртта е събитие. А аз допълних, всичко е език, само смъртта и любовта са събития. Мисля си, че книгата на Екзюпери успява да излезе извън езика и да стане събитие, защото доказва, че любовта преодолява смъртта. Че ако обичаш, си връщаш безсмъртието, което грехопадението ти от него. Може да го постигнеш и като се подадеш на суицидалния нагон в себе си. Но можеш и да продължиш да живееш и да опитомяваш. Защото малкият принц и Екзюпери отдавна вече са на своите планети. Но лисицата, тя продължава да е тук някъде между пясъците на пустинята.